Здравейте и на 9 декември! Отваряме ли кутията и днес? Отваряме. 9. Посланието ще прочета накрая. Този продукт се нарича Alpha Mind. Той е част от серията на така наречените умни водички на Genesis. Това са едни прахчета, които се разтварят във вода и могат да се пият в рамките на няколко часа през деня на глътки, а може и наведнъж, зависи за какво състояние ги използваме. Конкретно Alpha Mind е за борба с стреса и подобряване на концентрацията, укрепва нервната система, подобрява сърдечно-съдовата система, подобрява съня и настроението. Има много добър ефект при облегчаване на симптоми при предменструален синдром. Също така много добре влияе при депресия и апатия и нормализира кръвното налягане. На мен Alpha Mind ми е най-любимия продукт от Genesis, от тези, които аз съм изпробвала до момента. Признавам се, че в началото малко го игнорирах, въпреки че чувах много добри отзиви за него. Но си мислех, че първо ще започна да ползвам продукти, които са насочени за подобряване на определени състояния в тялото ми, които ми се струваха по-спешни. Когато в крайна сметка вече изпробвах продукта, започнах да пия Alpha Mind, тогава усетих разликата. Преди това си мислех, че що годе се справям с нервното напрежение, успявам да се концентрирам и не ми е чак толкова спешно. Но когато започнах да го приемам и видях разликите и усетих ефекта след приема му вече, реално тогава установих какви са разликите. Усетих какво е да се чувствам наистина спокойна, без ума ми да препуска в стотици различни мисли постоянно. Фокусирах се много по-добре върху задачите си. Също така ума ми беше по-свеж, по-концентриран, по-ясен. Почти не се случваше вече да чувствам умствена умора или мозъчна мъгла. Също така установих, че много бързо действа Alpha Mind при паник-атаки. Много бързо облегчава чувството за паника, за много силно напрежение и сърцебиението и съответно всички други придружаващи симптоми. И друг ефект, който наблюдавах при мен, той е доста специфичен, но аз установих, че при мен работи в тази насока. Аз по принцип съм много чувствителна към магнитните бури. В продължение на години, всеки път, когато има магнитни бури, аз се чувствах много зле. Имах обикновено много силно главоболие, болки в цялото тяло, изключително силна умора. Много ми беше трудно да се концентрирам, усещах едно напрежение, чувство за някаква паника, без да има причина за това. Емоционално бях много нестабилна. Виеше ми се свят понякога до такава степен, че когато вървя залитах дори. И много други симптоми. Като цяло се чувствах буквално напълно неработоспособна в тези периоди. В един момент приех, че явно това са си типични мои състояния и изобщо спрях да търся дори някакво решение за тях. Но след като сега започнах да пия Alpha Mind, установих, че той много ми помага за тези състояния. Когато имам симптомите, които изброих преди малко и изпия Alpha Mind, до 20 на минути всички тези симптоми се облегчаваха. Или изчезваха напълно в рамките на тези 20 на минути, или започваха постепенно да намаляват и много бързо, буквално изчезваха всички тези симптоми. Първия ми вау ефект беше с едно жестоко главоболие. Тогава си разтворих Alpha Mind в чашка вода, изпил го и буквално след 15-20 минути нямах главоболие вече. Беше ми наистина много трудно да повярвам, че ми е минал
това главоболие, защото беше наистина много силно. А след това много други пъти също съм го изпробвала в същата ситуация и помага. Така че за мен съм се установила, че това е моето решение при главоболие, наподобяващо мигрена. И сега, след като знам, че имам такова решение в ръцете си, съм много по-спокойна. Като цяло, аз мисля, че слънчевите изригвания изобщо не са нещо толкова опасно и вредно, колкото се твърди по принцип. Те си имат своята функция, просто хората, които са по-чувствителни като мен, или хора, които имат по-сериозни здравословни проблеми, ги усещат по-силно. Така че аз се радвам, че съм намерила някакво средство, което все пак да ми помага, но въпреки това преди години симптомите ми бяха много по-силни и се чувствах много по-зле, а сега слънцето, слънчевата активност е в своя пик, точно в този момент, в този период, и въпреки това се чувствам много по-добре, отколкото съм се чувствала преди години, когато тези слънчеви изригвания изобщо не са били още чак толкова силни. Друго, за което съм използвала Alpha Mind, когато се чувствам изморена и нямам никаква енергия, съм се разпаряла Alpha Mind и съм го пила. Много бързо ме освежава и ободрява. А през лятото, когато се прибера, след като съм била много дълго време на силно слънце, съм го използвала като средство против дехидратация, защото той всъщност е, когато го разтворя във вода и се приготвя напитка от него, се получава един невероятен коктейл от витамини и полезни съставки, които определено помагат при дехидратация и подхранват организма. Освен това се получава един много вкусен коктейл, защото на мен лично Alpha Mind ми е най-вкусната от умните водички. И няма да говоря повече, защото стана много дълго. Директно ви прочитам посланието. Тяло, ум, съзнание, нека всичко е в синхрон. Нека имаме познание и в живота ясен тон. Нека заменим умората и апатията крайна с вдъхновение, спокойствие и енергия безкрайна. Да бъде!